гражданин от сирийски происход. Не познавам господин Петър Волген лично, но сега се гордея, че вече го познавам. Аз съм тук, за да изразявам моята подкрепа на господин Волген и на неговото предаване и на истината, която звучеше по националното радио. Не знам дали наистина има демокрация. Лъжат ни непрекъснато, че искат свободата на словом. А всеки, който казва истината, му запушват устата. Аз съм от една държава, която малко близо до България, не е много далече. Искам да ви кажа, че агресията срещу Сирия от 5 години насам, най-силната, най-мръсното и лице беше именно медиите, манипулацията и лъжите, които се казваха за 5 години. Такива свободни хора като господин Волген трябва да ги има в ефира, в радиото, с микрофона, защото трябва истината да се казва на народа. Не може шепа хора да управляват и да затварят очите и устите на хората в зависимост от това каква стратегия имат и какво на тях им казват отвън. Всяка държава трябва сама да управлява своя начин на живот, своята политика и народите във всяка държава, те трябва сами да решават каква политика трябва да се води и наистина истината да се казва в прав текст, а не с заобиколки и накрая народа нищо не разбира. Може би господин Волген казваше нещата много директно, затова той не е бил удобен, защото неговите думи стигат до народа, от човек, който от народа до народа. Ще бъдем с вас, господин Волген, до победата. Благодаря ви.